Днес с нашата декларация искаме да обърнем особено внимание към управлението на общите ни пари. Повода за нашата декларация е доклад от АДФИ по отношение на проекта за ремонт на базата на общинско предприятие „Чистота“. Проект, който, както повечето от вас знаят, вече стана обект на институционални проверки. Докладът на АДФИ, който мистериозно бе изпратен само до част от комисиите на Общинския съвет, не описва изолиран административен пропуск. Той разкрива множество тежки и повтарящи се нарушения, които ясно очертават метод на работа в община Пловдив при възлагане, изпълнение и контрол на обществени поръчки. Нарушенията обхващат целия процес – от планирането, през избора на изпълнител до отчитането и разплащането на обществената поръчка. Те включват заобикаляне на законови изисквания, ограничаване на конкуренцията, субективни методи за оценка, неправомерен избор на изпълнители и подизпълнители, плащания за незавършени дейности. Това, за съжаление, не е единична грешка. Това е системно поведение, което поражда основателни съмнения за начина, по който се управляват публичните средства в нашата община. Тук можем да споменем като подобни примери както проекта за подмяната на печките на твърдо гориво с климатици от миналия програмен период, който е в съда и вследствие от което ни грози бюджетна дупка от близо 2,5 милиона, така и споменатото няколко пъти вече строителство на стадион Ботев. Особено тревожен е дефицитът на прозрачност, който ние като общински съветници многократно сме се сблъсквали. Нееднократно сме изисквали информация, която по закон следва да е налична, а тя или не ни е предоставена, или се оказва, че изобщо не съществува. Това създава съмнението, че информацията умишлено се укрива, за да не може да бъде упражнен реален контрол от страна на Общинския съвет. Фактите от доклада потвърждават ясно. В документацията по обществената поръчка, публикувана в електронната система за обществени поръчки, липсва информация за начина на определяне на прогнозната стойност. Самата общинска администрация няма налични протоколи от пазарни проучвания или пазарни консултации по смисъла на закона, няма и заповед за назначаване на комисия, която да ги извърши. С други думи, прогнозната стойност е определена без доказуема пазарна обосновка. Това е изключително важен акцент. От тази трибуна многократно сме заявявали, че пазарните проучвания не са формалност, а ключов инструмент за законосъобразност и икономически обосновано разходване на публичните средства. Иронично и показателно е, че в преходни дебати дори представители на изпълнителната власт, един заместник-кмет, е заявявал от тази зала, от тази трибуна, че няма изисквания такива проучвания да се правят. Днес виждаме резултата от подобно мислене. Нарушен закон, финансови корекции, съмнения за щети за общинския бюджет и сериозно накърнен обществен интерес. Докладът на АДФИ ясно показва, че липсата на пазарни проучвания не е дребен пропуск, а пряка предпоставка за последващи нарушения от неправилно определени условия, през ограничена конкуренция до неправомерно разходване на средства. Това вече не е въпрос на тълкуване, колеги, а на установени факти, които всеки един от вас може да види в доклада. Стана ясно, че поради ограничението на конкуренцията и други нарушения, бившият заместник кмет по екология е получил актове за установени административни нарушения. Затова заявяваме ясно. Проблема не е само в конкретната поръчка. Проблема е в модела на управление, който допуска непрозрачност, заобикаляне на правила и подценяване на контрола. Настояваме за реална промяна в практиките на общината, за пълна прозрачност при възлагането на обществени поръчки, за задължителни и документирани пазарни проучвания и за поемане на ясна политическа отговорност. Ние от своя страна ще продължим да следим и се сигнализираме за сходни нередности, които щетяват обществения интерес. Крайно време е община Пловдив да постави в центъра на своята политика ефективното, обосновано и прозрачно разходване на средства, а не на тъмно, с договорки и с ограничаване на конкуренцията. Благодаря ви.